Представете си, ако учениците могат да държат своите идеи в ръцете си. Рисувайте, създавайте и ги гледайте как оживяват в класната стая. С 3D принтирането, включено в училище, ученето може да стане по-конкретно и ангажиращо. Ние свързваме теорията и практиката и създаваме различна учебна среда. 3D принтерите позволяват да се изследват технологиите, науката и математиката по практичен начин. В технологиите създаваме модели и научаваме за дигиталните инструменти. По математика можем да визуализираме геометрични фигури и мащаби, което дава на учениците по-задълбочено разбиране на формулите и изчисленията. Как различните материали влияят на околната среда? С 3D принтирането можем да експериментираме с рециклирането и да изследваме устойчиви решения. Като ремонтираме, вместо да изхвърляме, ние научаваме за кръговата икономика и ефективността на ресурсите. По история можем да пресъздадем исторически артефакти и да разберем как са живели хората в миналото. По биология можем да отпечатаме модели на клетки и други анатомични модели, за да конкретизираме абстрактни концепции. Техническите професии се променят бързо и цифровият дизайн е ключова компетентност. С 3D принтирането учениците придобиват опит с инструментите на бъдещето. Разработвайки свои собствени продукти, учениците практикуват предприемачество и иновации – важни умения за бъдещето. С 3D принтирането ученето оживява. Ние свързваме теорията с практиката, креативността с решаването на проблеми и създаваме образование, което вдъхновява.